Bélier Delphine. Le dauphin dans son royaume aquatique. On se raconte sans fin ses aventures fantastiques. Il a le poil blanc comme l'hermine, des yeux bleus qui s'illuminent jusqu'au fond des gouffres amers. Le chevalier des mers. No da, to je poštanski grlo. Sigurno nosi nekakvo saopštenje. Господин Гълъб, поставете ме на спокойствие. Казах ви го, повтарям ви го и ви го потретвам. О, да, Чичо Патрик, виж, гълъбът има пръстен на крака си. А, вие имате и пръстен. Отгоре на всичкото сте изгоден. Дръжте се сериозно, моля ви се. Кътни Жан Себастиан, за да можем да уловим гълъба. Ето го, ела. Хайде там, там. Да, да. Готово, хванах го. Махни внимателно пръстена и извади съобщение. Да не го се полиям. Няма. Ето писмото. А, деца, писмо от Михаил. Казва, о, чакайте, много ситно е написано. Аха, той пише. Ето, намирам се на един петролоносач на около 15 мили от брега. А, разбирам. Сигурно това е накарало делфините да избягат. Те никак не обичат миризмата на петрол. И тъй като имаме авария в мотора, реших да дойда и да ви видя. Защото аз търси... Какво търси, Михаил? Търси потънали кораби, които изглежда са доста много край този бряг. Ще дойда утре сутринта. Целувам ви и тримата. Нека гълъбът да преспи при вас. А, не, не. Не искам да спи при мен това ужасно пернато. Изпратете ми го обратно на разсънване. Той вече спи. Шум. А, гълъбът. Миличък Ръл, събуди ли се вече? Да, и свърши чудесна работа, уби гълъба. Тебе и Жан Себастиан звъня така силно. Да, Михаил пише, че трябва да изпратим гълъба още на разсъване, но след този удар, мисля... Ако не беше ни събудил всички и специално Рол, бедният гълъб нямаше да получи плесницата, която беше определена за теб. Ох, винаги аз съм виновен. Мръзна ми вече. Въпреки всичко, Жан Себастиен, добре направи, че ни събуди рано. Ще отида да демонтирам макарата. Ако Михаил търси потънали кораби, по-добре е да не знае за нашия. Бедният гълъб дойде на себе си. Погрижи се за него, Марина. Ще му дам вода. Уф, най-после. Ти ли си, Ян? Нямаше да те позная. Последният път, когато те видях, беше на 7 или на 8 години. Сега на колко си? На 13. Добър ден, Михаил. Добър ден, Михаил. Здравей, Михаил. Скъпи Патрик, колко време мина? О, каква голяма госпожица. Знаете, е толкова голяма, като твоята коала. Ами как е работата ти? Хвърли сме котва на 15 мили в море. Няма ли да закусваме най-после?
Значи и ти търсиш потънали кораби за какво? Но аз като че ли не съм единствени ви гост. Каква е онази машина, до която спрях лодката си? Трябва да направим нещо, нека Жан Себастиен да повика ум. Жан Себастиен, бързо повикай ум, направи нещо. Той е твой приятел и необикновен. Имитира делфините. Да не искате да повярвам, че ги ловите тия животни, а? Само това липсваш. Ела да видиш, Михаил. Но какво ми разправя, ум? А, добре. Ян изглежда, че има нещо ново на кораба. Чуваш ли, нещо ново има на кораба? Къде? Къде казваш, що е кораб? По-добре да ти кажа веднага. Ние открихме един потънал кораб. Без значение за тебе. Един стар парен параход с колело от преди 150 години. Ти не търсиш такива, нали? Не вярвам да е нещо интересно за нас. Добре, тогава да сложа отново въжето. Да отидем да изследваме кораба, Ян. Твоят приятел е страшен. Хайде, тръгваме. Правят другите на кораба. Бих искал да зная. Отново почва да ме ухажва. Хайде, Марина, стига толкова. Връщай се. Идвам, Чичо Патрик. Господин Гълъб, за какъв ме вземате? А, ето нашите леководолази. И аз скоро, много скоро ще мога
комбинезон и скафандър. Ум ще падна. Колко смешно. Не е възможно. Какво искате от мен? О, дяволски кораб. Е, ето ме. А, ето те, Михаил. Е, какъв е онзи шум? Напомня ми нещо, но не мога да се сетя какво. Точно щяхме да разберем, когато морските котки... Морските котки ли? Да, морски котки. Знаеш ли, че те са много опасни? Знае, Чичо Патрик, те имат на гърба си остри шипове. Но страшното е, че всеки път, когато чуят шумът, морските котки се плашат, въртят се в кръг и се блъскат в стените на кораба като прилипи. Да се опитаме още един път да разгадаем тайната. Ела, Ян, да се спуснем ли? Опитайте. Хайде. Хайде. Да отидем да вземем ведрото със стъкленото дъно. Да седнем в предните ложи. Делфините ги настигнаха. Да, виждам ги. Влизат в кораба. Пак този шум. Ето ги, връщат. Сега ще узнаем какво е. Чичо Патрик. Чичо Патрик, животното с много зъби, непознато за мен, е пияно. Вътре в него живеят раци. Пияно? Пияно ли? Искам да го видя. Не можем ли да го извадим, Аян? Да, ще вземем въжета и ще го издърпаме. Става, котките излязоха от кораба. Ето, и делфините се връщат се и те излизат. Отиват към Михаил. Ян е все още в кораба. Котките се връщат. Sur sa fin, quand on entend ce refrain.